Здравейте, приятели мои! Тук е батко ви Митайчето БГ. Нямаш никаква рима, ама лойка да. Астрига. Ясно, да. Играем Вещера, както знаете, бе. Абе, вие знаете, бе. Аз знам, че знаете. Аз знам и вие знаете, ама аз нищо не знам. Така. Играем Вещера, може би сте видели предишните епизоди, клиповете, които така открих. Снимам епизода сега. Какво? Батко ви да открие, че трябва да минава още мисии. Базикам се, бе, не ме слушайте, бе, защото малко и това ще ви обясня набързичко. Така. Ай само да не ги знам наизуст квестовете и така. Нека да послушаме музика. Направи се, чай само да я намаля малко, че много силно стана. По 5. Вярно, аз си чувам силно, защото съм на тонкони, да. Добре. Сега всъщност, какво се случи? Сега ще обясня. Значи, последната мисия, която завършвах, бяха в града и то е Везима конфиденциал. Така. Я завърших почти. Малко така напред-назад. Така завърших доста с звездичките и ми остана Wanted, т.е. за издирване. Обаче сега е посред нощ и ако тръгна, нищо няма да намеря, защото този левоварден не мога да го намеря посред нощ, абсурд. И затова отивам затова хващам Last Lamp и тук пише I must ask the druid about the missing boy. Тоест, значи трябва да търсим, значи трябва да ги питам за изчезналото момче. На къде беше, че аз толкова знам. Аз къде съм всъщност? Кое е това? Значи знам на къде съм. Така. И сега общо взето, какво трябва да правим с тук? Отиваме тук, сега завиваме на десно. Да те бе куче бесно. Опа! Не ме слушайте, пил съм малко биричка. И малко туракийка. Сега той те е голямо за губе. Да. Весели ора сме, трябва да се веселим, трябва да се Да. Чакай, бе. Знаете ли какво стана? Такова. Сега понеже е посред нощ, няма го и това, бе. Лодкаря. Аз се прецаках. Трябваше да пренощувам някъде дете наблизо, за да е такова. Ще се опря. Какво с това, бе? Я дай това. Меч. Така. Много обаче шумно, зато и леп ще намаля басмите. Защото е много шумно и да. Тук има място за огън. Айде да запалим огънчето. Айде, огънчето, биричката, ракийката, винчето и почваме да пеем. Аля шукарата беше сиган от майлата и бордяга беше и крадеше. И така нататък. Готово. И песента свърши. Сега можем да изпълним следващия квест, който е, както ви казах, Дланте за издирването. И понеже е бял ден, аз го знам къде е сега той. Там стои винаги. Що не си свалиш фанелката, морешка? Така, първо. Така.
Тъй. I don't believe you. Естествено. Какво разбраха всъщност? Нищо. А така ли? Защо? Маменчиката ти да е жива и здрава, айде. Ало, лодкарио? Айде да ме повозиш. Да. Естествено, ще дам 5 турена. Колко са? Да. Отиваме, да. Айде бе, стига си питал, просто тръгвай бе, човек. Все едно питаш като жена си, разпитваш се едно в някакъв магазин за дрехи. Ама това ще ми стане ли? Ама аз не съм ли дебела? Ама дъра бъра, ама сточа дъра. О боже. Просто фащай го и нека да просто спрете там. Какво ще правите? Тъй че да, уважаеми зрители. Не, просто не мисля, сега в момента ми е забавно. Лигаво ми е, щуротия ми е. Алкохол съм пил само бира и в момента продължавам да пия само бира, така че спокойно, стойте спокойно. Аз сега малко ще млъкна, обаче не е много така завярване, ама да. Само може да си сложа чайсите. Дясното очо ми е замъглено, ама нищо. Какво става тук, бац? С тия светлинки, бац. Ще ме биете, ще ми колите, какво? Добре. Спасен съм. Тъй. JJ, Lost Lamp. Опа. Нека да отиваме на тама. Селадин. После. Де има шашка сега? Чай, че дясното ми очо е замъглено и малко да виждам пътя. Фара ми е за замъглен, да. Кристалика, замъглялика. Те сега всъщност има по-кратък път имаш, нали те? Къде е пресам? Мали, че аз имам перфектен език, бац. Всъщност, ако направя първо тука. Да. Тук ще направя кратка по кратка. Моля, стъпка по стъпка, айде. Водо нещо си алтара. Тук трябваше да поставя някакъв меч ли беше, какво беше, не помня. Ще видим след време, защото сега не помня. Какво трябваше да правя тук? Всъщност аз миналия път, когато играх мисиите, някои не ги бях минал, някои изобщо ги не бях и захванал. Дълга и широка. Сега съм захванал една и тя така една по една, айде станаха. Тей. Драунър. Чао. Не ме виждаш. You can see me. Мале, имам чувството, че отново сме нова година, защото някой хвърля пиратки вънка, бе, приятели мои. Разбира се, нека си хвърлят пиратки. Щом си нямат свои патки, ще хвърлят пиратки. Къде си бе, ярен болт? Тук е Болчо. Speak. Или ако искам. Real pleasure to likewise. Speak. Any jobs for a week? Listen, you want me to? Yes. Tell me more about mainly where do I find them? Near the brickmate shouldn't be a problem. Готово? Благодаря. A long way from home. Чай си го запише това. A long way. Само a long. Тъй. A long way.
Да видим след тая along way, аха. I must kill monster blocking the road and take care. Водояно нещо си quickly possible все. Perhaps I should turn a Vaska to Vaska this problem. Ето тук се стигаше точно за този ултар, който ви казах, че съм изпълнявал мисията, защото там да. За Васка, на нея забравих да я честитя именния ден, всъщност си го честих 1 януари и казах честит имен ден Васке, а тя ми даде, нищо не ми даде, тя даже и не ме почерпа. Ротърскълт, мале, що се сбъркам така езика, бе? Не си бъркам задник, ако така си мислите, да. Бъркам си езика, да. Тей, както видяхте в клипчето, Gwynblade. Точно така, Gwynblade. И какво се оказа, че това е друидка, която друидка даже не е чистокръвна. Защо ли? Забележете очите, уважаеми зрители, даже не мога и да зумна, обаче очите отиват към синички такива. И това всъщност е някакъв плат, обаче така в самата книга така пишеше, обаче не е много плата, но тъй като тук. Ти да стрееш нещо си Мирфилда, фанема за моя. Ето та. Тука. Тука бе. I've not seen him. The brickmakers claim you changed children into dryads. Fools! Only adults are accepted here. Children would only trouble us. As for dryads, ask them yourself. Farewell. С кой? Нали приказа геш с него? Драяд. Да, добре. Елдър, тук бе, Елдър бе. Здравей. И сега какво аз ще си поговоря с кое бе? Друид. Нещо не разбрах много, майки. Да, друид. About okay. I should talk to the dryad about the kidnapped boy. Къде си бе? Не знам, аз още търся. Море няма да питам. Тук. Съркал нещо си. Съркал пъркал. Какво да приказвам, бе?
Друид, Морен, едва ли пък, я да пробвам. Морен е откъме. Gwynblade. I seek a boy. Only girls can be joining us, no boys here. Just wanted to make sure. I would show you a young girl. Yes. I wish to remain faithful to the Brokilon tradition. Брокилон. You have been known to procreate with Днеска го четах в книгата Брокилон. He was a girl born of their seed to inherit Точно. fortitude. I've been accused of many things. Точно. Physical prowess, not a moment. I believe him. But the ritual requires a man to prove himself a skilled hunter. Да, точно Only така. a wolf's Точно така. Very well. Така, точно така беше. Казах ли ви, уважаеми зрители, че книгата има някаква такова тук? Че има някаква намеса в тая игра. Има. И аз съм свидетел, защото току-що чух за Брокилон, ако не се лъжа. И точно това, което тя го каза, го пише и в книгата и днеска го чета. Ти още ли работят, да? Добре. Ти да видиш. Така. Днеска го четах аз в книгата. Да. Днеска обедната почивка, когато качих клипчето за това. За книгата, да. Тръгвай. Сега за 2 дървета. Аз не виждам толкова храсти, ама окей. Ой, главе дай. Без тях ще мина. Давай. Малко стана, ето тук е. Има само един Балкан. Стои, няма да се занимавам. Аре бе. Аз къде съм? Добре. Тей. Ръчна количка. Васке. Казаха ми да ти предам. Правих, че пред това не е мало минал тук. Къде е Васка? Ето това. Вижте сега отвънка колко малка къщурка изглежда. Обаче вънка вижте какво е. Тей. Васке! Добре, казаха ми, че за... The boy is gone. A warning to all. You must prepare. Prepare for what? The Waterlords and I. Кой разбра всъщност нищо? The tree fellers grow uneasy about the body and oil. Body and I. The lumberjacks think the waterlords threaten. The Waterlords grant mercy to those who recognize the truth of their mission. The woodcutters have naught to fear. I'll negotiate with them, but I'll need your help. The woodcutters should lay down their weapons as a sign of peace. Offer their leader's axe unto the Waterlords. Humble yourself before them. If the Lords see no falsity in your hearts, they will lift you up, and the woodcutters need fear no more. But first, you must rest the night in a sign of humility. Okay. The Waterlords and I. How do I communicate with Bud? We know little of Where's the altar? by the oven, between the clay pits. Why do you worship the fish people? Speak with reverence about the Lords.
We believe the What kind of God? a god. Why do you place items on the altar? You are not one of us. Contact the lords and acknowledge their power. Yes, I wish to believe. You can gain favor by placing plants on the altar as sacrifice. What else do you need? Brews and incense. When placed on the altar, our ill recover miraculously. What else? Avoid gifts unpleasing to the lords. All that harms life-giving waters. I'll be careful. All trappings of dry land signify resentment. Farewell. Така, Lost Lamp го задраскваме за сега и почваме A Long Way From Home. Тей. A Long Way From Home. Сега започваме A Long Way From Home. Тей. I have to do... Тей. Майната ви, сега, уважаеми зрители, тук става една разкарваница напред-назад, напред-назад, напред-назад. Ама значение първо, ще направя следното. Че аз вече забравих бутоните и той. Почвам да регистрирам тия автоматик сейвки и да си правя мои сейвки. Да, изчистих малко сейвките, защото много сейвки станаха. Наистина много сейвки станаха и не ми са такова толкова. Много трябваше да ги ровя после. Ето го отара, тук следователно явно ще трябва да оставя някаква брадва тук, колкото аз разбрах. Ето и какво трябваше да оставя, никаква идея, не разбрах много, ама ще разбера после. White Metal. Я всъщност, да ви мисля. Ето тук няма, имам само някакви ключове. Крипет. Аз нямам никакво място, човек. Майко. Що за игра? Да нямаш място при айтемите. Много хубаво. Така, уважаеми зрители, видяхте баба Васка, баба Спаска. Сега не се обиждайте, т.е. ако някой от вас баба му се казва Васка, нека само да не се обижда, просто това е чисто ми е лиготия, да. Да, ще спикна, значи. Negotiate? Are you daft? It's worth it. To avoid revenge for the massacre you're asking for. What am I supposed to do? Croak like a frog? Give me your axe. I'll take it as a sign of peace. You're testing me. But we'll take the chance. I'll take the axe to the fish people and return with their response. Speak. Чай си обърша първо цайсти, чак тогава. I'm still clearing the road to the landing. Hell! Get moving before we all die! I know the clock's ticking. Speak. Чай си сбърша очилата, Where do I find the fish people? Near the brickmaker's village, but only at night. Shouldn't be a problem. I must... Така? Чакай, нищо не разбрах. Сега ще прочетем.
Сега ще разберем, защото нещо... Все още съм тук. Да, знаете. Просто си превиждам това. Води... Вод... Ной... На вода Ноа... Боже Господи. На ултара на Воданоа. Воданоа. Добре, ултара Воданоя. Ясно. Вече разбрахме, че се казва Воданоя. Добре, и като жертвам братвата какво? Айде сега обратно надолу. Първо нагоре, после надолу, първо нагоре, после надолу. Това е, уважаеми зрители, един безкраен кръговрат на тази игра. Тя те кара да вървиш нагоре-надолу, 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 нагоре-надолу. Накрая, щом стигнеш, ще разбереш, че не е било напразно. А тука... Ай, защото си го тура на кура и ще файне ма за чукундура. Ето го. Тей. Водяно е, здравей бе, водяно е. Те, че го знам този такъв е, ама искаш брадва, нали? Ето ти. Заповядай. И какво сега? Имаш брадва, и какво още искаш? Друго? Добре, сложих брадвата и какво сега? Да виждате ли някъде Fireplace, защото аз не виждам изобщо Fireplace. Да, отивам на гости при Васка пак. То е ясно, само Васка знае какво да направи. Да, ясно, къде отивам там. А чакайте, бе, то явно не е още midnight. Колко часа всъщност е да скием? Тайн 12:30, Dangerous. Тей, Васки? Аз нив. Така, Васки. Пепиротки. Тей, Васки. Сега, моето момиче. Айде да ме приучиш за 2 минути да поспа малко при тебе. Да, и аз така мисля. Сега, айде аз започвам като моля ви се, сега би. Midnight, айде, midnight. Те.
Пък и така са го направили, че не може да прескачаш, не може да скокваш. Като дам спейс и виж сега какво е. Спейс! Право, много яко. Спейс ти е пауза. Няма значение. Айде. Аха. Ето го. Какво е това? Какво? Гул. Аха. Да. Гул. Гул. Сейвинг. Кой ме сейва, бе? Пак сейвинг. Да ева. Гул. Я вади меча и го позаколи. Можеш ли? Айде, няма. Какво? Дай ми амулетче. Ти да видиш. Добре, да продължаваме нататък. Сам на къде трябва ходим, бе? Какво е това? Monsters. Сега трябва да ги бием, да баци. Бе, всъщност какво е? Да видим. I need to clear the road to the right people. Окей. Че сега ще ми почнат съдбите и така. Да си намаля малко звука, че много силно. Няма значение, сега ще изпотрепвам всичко наред. Каквото ми давате, го трепя. Давате ми това, аз трепя това. Готово. Иното е умряло. Гул. Сега трябва да се върна обратно. Добре. Така, връщаме се обратно при гул. Какво? Това ли искаш? Заповядай. Я виж. Добре, какво да правя, бе? I killed someone. I should eliminate any creatures that threaten the lumberjack. Добре. They just dead and anyone will miss them. Какво трябва да направя сега? Добре, аз съм тука. Какво искаш да ми кажеш? Искаш да ги доведа при теб или не искаш? Аз нещо не разбирам. Логиката. Не.
Нищо не става. Заповядай нещо, каквото и ще да е. Мога да те убия още сега, без да ми мигне окото, но просто не искам. Добре. Окей. I kill it. Окей. I should eliminate. I should eliminate any creatures. Добре, де. Сега тук получавам някакво бъркане и то доста. Добре, брат. Това казва гуль. Добре. Аз пък казвам, че съм убил едно от тези. Обаче тук ми казва, че аз трябва да елиминирам всяко създание, което заплашва тия дървари. И следователно аз не знам какво трябва да правя. Чакай да взема това. Вземи си ги обратното, няма какво. И това си вземи обратно. Не знам за какво ги ползваме. Не, аз той да го атакувам не мога. Не, бих го ударил един път с брат с меча, ама ще ми избяга. Ей, все пак виж сега. Окей, ето. Да го цапна един път. И какво? И сега и да го убия, има ли някакъв смисъл? И какво това ли беше? Никво? И всякаква. Къде го убих, нали?
Сори моторя. Сори моторя, ама... Трябва да е така, защото да го убивам. Никъде не пише да го отрепвам него, защото той не е заплаха. И там каквото е. Това животно не беше заплахата. Това гуль-гуль-гуль не беше заплаха. Добре, сега правя друго. Хващам тука и почвам лека по лека да ги изпотрепваме и тия. Това. Ей, това е тука. Ей, това е тука, което сега ще премигне. И ей, това е тука, което ще премигне. Ето и то. И почвам, ще видим какво стане. Така че да. Сега обаче, докато достигна, няма да губя време. Да. И ми се пътнаха моите любими плужици. Плужици навсякъде, плужици. Оп. Точно така. И сега насам, лека по лека, докато стигна пак натам. Добре. Така ще направя. Еми пука, ще го направя това. Да видим, така ще направя ли нещо. Fireplace, не ми трябва Fireplace сега. Сега докато стигна, спирам на пауза и се връщам тогава. Абе, хай да умери. А следващия. Готово. Готово е. Сега тук е ултара на милителето. Сега лека по лека, дай да видим на къде какво има. Аха, Драунер и Клеопса. Сега ще ми почнат съдбите, уважаеми зрители. Добре, успях да си ги спра на пауза. Точно, ето какво е трябвало да направя. Аз седя и го блея половин час. Готово. Така. Сега трябва да се върна при Ярена, за да му спомена, че съм готов с това и да си получа наградата. Добре. Къде е той само? Тук някъде. Най-напред, нека да стигна до повод. Всъщност, ако си дам J, му дам Along Way. Значи може да сега, нали ме бантко. Ах, мама ти. Значи, ето какво е трябвало да направя. Трябвало е да ги отрепя още от сега, не просто да убия едното и се върна там, където пищи, че има. Трябва да се върна. Какво е трябвало да направя пак? Аз не го правя, защото не знам как да го направя. Ето, миналия път съм тук бъгнал и да.
Какво получавам? 400 орена. Благодаря. Благодарство. Тази мисия е изпълнята. Мисия за сексуали. Сега следва изповедалнята. I promise that I won't take it all. Добре, аз сега какво имам? Нямам ли нещо като сертификат, нещо? Не, сапфир, никакъв сапфир нямам. Нямам никакъв сапфир, мамка му нямам. Нямам обелискът, сапфира го нямам, разбираш ли? Сега, коя да подхвана? Тей, само да видим какво е. Сида Гозари. For more information, want a sapphire. Scouts cannot lead me to yet another sapphire. Добре, значи ще фана old friend mine. Така, което ще ми рече, че иска нещо пет какво, не знам си що. Те, значи тук не. Safe Haven, Haven или Haven. Не виж какво е. И той оттатъка. Добре. И ще погледна нещо друго за Wanted. Така, трябва да приказвам с тоя. Ами, добре, всъщност, знаете ли какво ще направя? Всъщност ще направя следното, защото е малко трудно преходимо до обратно. Право ще направя и така. Не, просто прибирай меча и тръгвай напред. Тей. Значи ще направя ей така. Просто сега отивам до това Place of Power, което е мястото за силата или там каквото е. Разбирате ли какво е? Някакъв power, който ми дава самата игра. Къде? Къде е? Където е Place of Power, обаче. С нещо не го виждам. Елите ли? Ама да питам къде е това Place of Power. Ето една такова. Ето едно такова. Това ще го ям. Това няма го ям. Добре, ти имам и пукнуцата. Окей, къде е това Place of Power, защото нещо не го намирам. Къде беше? Беше някъде тук, спомням се, че беше някъде тук. Чай да се повъртя малко, за да видим. Може пък да подскочи някъде. Добре, явно отивам към следващото. Ето. Тук знам, че поне е активно. Затова отивам тук. Драунър. Тук. И умря. Е така най-обичам. От раз да умират от раз. Там виждам още един драунър, още двама. Нека има бе.